Но това, което ясно ви казахме, господин Василев, беше следното, че няма да носим повече отговорност за реализацията на вашите мечти. Защото господин Василев, вие често говорите за дългове. Говорите често за дълговете на държавата, но аз бих искала да насоча вниманието на моите колеги и на българските граждани към вашите собствени дългове. Към вашите дългове за това с чии гласове вие бяхте финансов министър, с чии гласове се приемаха вашите бюджети, с чии гласове се реализираха вашите политики, с чии гласове вие днес се кичите с Шенген, с еврозона, с всички тези постижения на вашето правителство, с чии гласове вашето правителство имаше премиер. Кажете, и къде са и кога вие ще платите вашите дългове?